Госпожо Самоходова, около името на вашия съпруг и въобще заведението, където сте съдружници с Мая Пепелянкова, се заформя така един интересен скандал. Вашия коментар за фактическото състояние на нещата. Какво всъщност се случи и какво се случва? Значи, случката се разиграва на 29 декември 2024 година. Като пицария е на работа, както се вижда и по видеоматериала, който съответно вече сигурно сте видели. Момчето прави пици, използвано е за сервитьор, за барман, за чистач, за готвач в топла, в студена кухня, въобще за всяка една точка, която е възможна да бъде използван. Като, както се вижда от камерите, господин Николай Димитров влиза и видимо започва да се дразни с момчето, защото закъснявал за работа. От което започва: ти заплашваш ли ма, какво ще стане, какво ще стане, и съответно вече се намесва се Майя и опитва се да понижи напрежението, като има съответно клиенти в заведението и всеки да си работи. Обаче нещо Николай казва на момчето и момчето казва: аз няма да работя навсякъде за тия пари, знаете ли какво, ставам и си тръгвам. И както се вижда, насочва се към задната врата, за да си вземе якето и чантата, от което е блъснат от Майя. И той я побутва, където господин Николай Димитров се опитва да обясни, че момчето е удряло въпросната госпожа. Нито я е удрял, целите записи са изпратени, нито са редактирани, нито нищо. Могат да се видят от всеки един ъгъл. Да, те вече се видяха. И вече Николай влиза съответно и го пребива. Момчето успява да се изкопчи, излиза от задната врата и звъни на 112. Така, а вие сте съдружник с Мая Пепелянкова и с въпросната госпожа в заведението. Да. Какво е вашето отношение по случая? Аз няма да толерирам такова отношение към моите служители. Това е нечовешко, ненормално и нека да се сезират всичките нужни институции. А реалното съдружие функционално ли е в момента? Работи ли? В момента заведението работи, като управител е Мая Пепелянкова. А вашата роля? Аз съм в момента в майчинство. Аз съм просто съдружник. Двамата ли менеджери? Двете ли управлявате ресторанта? Не управлява го тя. А вашето участие? Моето участие е изцяло като на съдружник. Мисля, права на управител аз нямам. Аз имам бебе на 6 месеца и си стоя вкъщи и си гледам дете. Доколкото става ясно, господин Димитров има претенции към вашия съпруг за сериозна сума. Няма никакъв проблем. Нека да докаже, нека да излезе с документи и то ще се реши в съда. А вашето мнение по въпроса за тези дългове? Такова нещо няма. Има подписан договор с тях. Мисля, че беше август месец, да не ви излъжа. Имам договора вкъщи, ще ви го представя. Където има взета сума от тях на стойност 25 000 лева. Като трябваше да разпишем документ за 35 000. Има някаква лихва сложена съответно върху тази сума. Това за какъв период? Мисля, че беше за 2 месеца. Трябваше да им ги върнем и съответно всеки да продължи по пътя си. За 2 месеца 10 000 лева лихва? Нека да докаже господин Димитров. Гледах записа. Нека да докаже за останалата сума. А той твърди за доста по-сериозни суми, които дължи съпругът ви. Това ще се докаже в съда. Ще си търсим правата по съдебен ред и такова нещо просто няма. Опитват се в момента да внесат още по-голямо напрежение. Ще видим кой е прав. Битката влиза в съда? Да, влиза в съда и проблема е много голям. До последно ли ще се търсите правата? Да. И за себе си, и за служителите ми. Благодаря.